Здравейте, драги зрители на регионална телевизия Запад. Започва деветото издание на спортни силуети с мен Станчо Станчев. Още като започнахме това предаване, обещах, че в подходящ момент, разбира се, че ще обърнем внимание на масовия и ученическия спорт и сега ще отделим първите минути по тази тема. Ще продължим с представянето на женския футболен отбор на санданския спорт Вилаж и школата на брате Тушеви като цяло. А в края са акцентите от днешния междинен кръг в Югозападна трета лига. И така започваме. По темата за ученическия спорт гостуваме на директора на спортното училище Пейо Яворов в Сандански Николай Марков. Бившият международен асистент рефер по футбол със стотици мачове в родния футболен елит бе любезен да ни приеме в директорския кабинет по време на ваканцията, за което му благодарим. И почвам веднага с въпросите, господин Марков. Първо, добре заварили, разбира се, във вашето учебно заведение и спечелиха ли съвременните технологии, компютрите и нета битката или, айде да кажем по-така скромно, спора със спорта? Добър ден на вас и на вашите зрители. Дълга тема, тема, която може би ще оставим и за в бъдеще да дискутираме, но мисля, че спорта не може да мине през интернета, през технологиите. Спорта трябва да е на терена, за да се практикува, за да могат нашите спортисти, нашите ученици да трупат знания, умения и да ги развиваме в тази насока. За да постигнем това високо спорто майсторство, на нас ни е необходимо тренировка, труд, тренировка, за да се постигне този резултат, който желаят техните треньори. Тоест, според вас няма как да спечели битката технологиите, които пък са неделима част от високото спортно майсторство напоследък. Виждаме как върви подготовката на елитните спортисти, но това ще думи звучи така окуражително. Де? Аз не случайно започвам дискусията с вас, тя ще остане отворена, ще минем през други така общообразователни училища, но тук нагазваме деца вика в дълбокото, където вашите подопечни ученици са свързани съвсем тясно с спорта и затова темата ученически спорт тръгва от училище, което вие управлявате. Да, те наистина технологиите са неделима част от световния спорт, от спорта за високо спортно майсторство и постигане на високи спортни резултати. Но сами разбирате, че нашите треньори или нашите учители по спортна подготовка не могат да преподават през компютъра определени видове спортове. Физическото възпитание като част от системата на образование, да, но спорта за високо спортно майсторство, по-скоро няма. Да, ще стане дума и за това по-нататък. Как COVID-пандемията се отрази на учебната програма в училището, чиято дейност вие, както казах, ръководите? Ами, то не само на нашето училище, то в цялата държава. Направихме така един бърз преход. Адаптирахме се. Мотивацията в начало беше страшна от страна на учителите, от страна на учениците. Но след това някъде я загубихме по средата. Хубаво е да помислим в насока, в която да върнем учениците в училище. Наистина те имат нужда да бъдат в училище. Прекия контакт с учителите, прекия контакт с преподавателите е част от образователната система и мисля, че това е най-доброто, което досега е измислено. Образованието от разстояние губи своята така атрактивност, ако продължи повече от 2-3 седмици максимум. И наистина учениците губят своята мотивация. Каквото и да прави учител зад екрана, той няма как да бъде способен да улови погледа, да улови мисълта, да накара ученика да мисли, за да може да се развива. Това мисля, че до някъде трябва наистина да се постараем да направим така, че учениците трябва да се върнат колкото се може по-бързо в училище. Ние полагаме абсолютно всички противоепидемични мерки, които са ни възложени в училище. Аз мисля, че училищата са най-безопасните в момента. Най-безопасните, като по няколко пъти на ден, във всяко едно междучасие, абсолютно всичко се хигиенизира и се почиства. И не виждам защо да не върнем учениците. При положение, че супермаркетите са отворени и там се поставят от 30 хиляди на ден, а училищата са една затворена система, в която учениците по една или друга причина загубиха и основните неща, които мисля, че
можеше да така да се постараеме в присъствена форма да им дадеме. И не напразно са и така отношението на родителите. Самите родители също искат ученици да се върнат. Малка част от тях се притесняват, но по-голямата част, контактувайки с всички родители от моето училище, аз виждам, че желанието на родителите е все по-скоро да се върнат всички ученици. И мисля, че това трябва да се случи. Това трябва да се случи, защото на тях им предстоят доста сериозни изпити. Особено дезитата. Те са задължителни. Те вече определят бъдещето, насоката на това всеки един ученик на къде ще поеме. Особено тези, които са се насочили вече към висшите учебни заведения. Добре, понеже темата все пак е ученически спорт, по отношение на тренировките и чисто практическите ангажименти на вашите ученици, които са избрали спорта като свое основно занимание, там пък още по-малко онлайн обучението носи някакви позитиви. Точно в тази посока, как се справяте? Аз съм наясно, че един купе хвъргач не може през монитора и най-добрият треньор в света да го обучава, той резултати няма да постигне. След като няма самия социален контакт, както вие казахте, не се ли усети поглед на човека срещу теб, неговата решимост да свърши нещо в следващия момент? Как се справяте в тези условия? Ами вижте, последните няколко заповеди министра на здравеопазването и министра на образованието разрешават картотекираните състезатели под 18 годишна възраст да посещават присъствено тренировъчните занимания, което каквито е добре. Каквито са и вашите. Да, каквито са и нашите спортисти, защото те първо трябва да бъдат картотекирани в самите клуби, с които ние сключваме договори за съответната учебна година. И това дава възможност те да отидат да спортуват, което е добре. Да. Говорим за специализираните училища, като спортните точно, училища. Точно. Нали? А не говорим за часовете по физическо възпитание и спорт, да, където те са наистина пред монитора. И това до някъде не спря спорт. Забави го в времето, когато първата вълна, когато беше март месец миналата година, когато се изпълнил, тогава дори не провеждахме учебните часове по спортна подготовка. Тогава беше ужасно, кошмар и за треньорите, и за спортистите, защото те не отложиха се заради състезания. Тоест, един цял цикъл се премести олимпийски. Да. И това насъвременно води до загуба на спортна форма. Но за сега нямаме проблеми, тренират си нашите ученици. Да, не присъстват в часовете присъствено, но в тренировките ги посещават ежедневно. А какво е разпределението в проценти на заетостта на вашите ученици, които са заети с, както вече стана дума, с наука и спорт? И могат ли науката и спорта да вървят ръка за ръка в системата на родното образование към днешна дата? Пак се връщам на спецификата около COVID-пандемията. Ами аз винаги съм казал, че спорт и образованието трябва да върват ръка за ръка. Няма как да си добър спортист, ако не си добър ученик. И същевременно да положиш максимални усилия, след това да доразвиеш своя талант в висшето образование. На следващия етап от твоя живот. И затова казвам, че то трябва да върви. Но при сегашните условия наблюдавам друга тенденция. Учениците, нашите ученици, говоря за нашето конкретно училище, масово посещават учените часове по спортна подготовка, защото те се провеждат на открито. Да. Нали, говоря за стадиони, салони, зали, където има възможност в момента да се провеждат на открито. По-малък е интереса в ОРЕС момента, обучението от разстояние. Но мотивация за изява в спортна клуб е голяма. И за сега виждаме, че преобладаващото е към спорта. А кои спортове са застъпени при вас, така да ги изборите просто? Ами, ние имаме 5 основни спорта в нашето училище. 3 са традиционни за града, за общината и за района. Това са футбола, борбата и плуването, където така бележим най-голям ръст при учениците и при приема на учениците. След това имаме карате и джудо. Тези спортове така са длъжници на останалите 3 спорта. Мога да се похваля, че днес така излезе заповедта на министъра на образованието, на министъра на спорта за план приема, за новия план приема, който трябва да се осъществи 2021-2022 година в спортните училища. Според който?
поред който ние добавихме още един спорт, кикбокса. Да се надявам, че техните ръководители и треньори ще се умеят да осъществят приема и наистина тази година така да се поздравим с един добър прием и да вметна, че може да осъществим и пълняемост на останалите паралелки, където имаме възможност да допълваме в годините. А така накратко да резюмирате най-големите спортни успехи на вашите подопечни, така в съвсем скорошното минало. Ами, ние тази година ще правим 10 годишнина. Утвърдихме се като образователна и спортна институция на територията на областта, макар че сме единствената спортна институция на територията като спортно училище на областта. Беше ни много трудно в началото. Нямахме тези традиции, където ги имат и другите училища по 40-50, да не кажа първо основно училище, 120 годишни, Честърши или 130, не си спомня, преди няколко години. Трудно ни беше. Не възприемах. Беше нещо ново. Спорта отсъства от семейството. Голям проблем. И това оказа така едно допълнително усилие от всички нас, които се занимаваме с спорт и по-скоро преподавателите, спортно училище и треньорите, наистина да покажем, че и нашето училище има бъдеще. През тези 10 години постигнахме невероятно много успехи в спорта. Невероятно много успехи. До преди 2-3 години имахме представители на младежките олимпийски игри и на младежкото световно първенство, което макар че на младежките олимпийски игри в Пекин показа 12-ти резултат. Става въпрос за Йордан Янчев. А на Буенос Айрес мисля, че беше младежките световни, там беше на 8-то място. Нали? Но това е показателно, че ние може да изграждаме кадри, които наистина да показват така добри резултати в спорта. И имайте на предвид, че говорейки с тези ученици, защото тези ученици, ние имаме многократно успехи. Само за миналата година имаме над 45 медала на национални, балкански, европейски и световни първенства. Само за миналата година, което е един добър атестат за нашето училище, за нашите треньори, за работа на нашите ученици, за нашите треньори. Това води до тези постижения най-вече от учебно-тренировъчния процес. Той е дворазов. Учениците тренират дворазово, което дава една добра основа да повишават техните резултати. Няма как един ученик с едноразова тренировка да искаме и след 24 часа пак наново да искаме той да постига висок резултат. Не, това е спорт за всички. Или т.е. масов спорт. Добре, вие почти взехте да отговаряте на следващия ми въпрос. Миналото, което аз си спомням, имам предвид годините, далеч преди този безкрайен наш преход, който вече 30 години провеждаме в някаква посока, спортните училища бяха основата, върху която мнозинството наши елитни спортисти градяха бъдещата си кариера и подготвяха атаката на куп световни, олимпийски, европейски титли и рекорди. Вашето мнение, така ли е в момента и ако не, откъде идва разликата и отстъплението съответно, защото ясно, че в републикански мащаб като цяло нивото на спорта е снижено. Няма ги нашите олимпийски шампиони от сил 88 насам. Вашето мнение като педагог, като спортен човек, като директор на специализирано учебно заведение в тази посока? Ами да, те нещата са дълбоки. Във времето, когато ние постигахме и бяхме водеща сила, както на световни, така и на олимпийски игри, знаете, в спортове, които се завръщахме и бяхме в първата тройка на отборите, които получаваха медали от олимпийски игри, сега нещата имат леко затихваща функция. Тоест, във времето след 1989 година те придобиха една затихваща функция. И това, което можеше да се направи, да се положат максимално усилия от страна на всички институции, в лицето на държавата, да се запази това нещо, но уви не се случи. По една или друга причина, може би има анализатори или експерти, които ще кажат малко повече по този въпрос. Но аз мисля, че тук трябва да положим максимално усилие. Да положим и да обърнем пирамидата така, както трябва да бъде. Възможността да се даде възможност, като материално-техническата база е първото и основното, в което трябва да се вложи.
Защото ако няма материално-техническа база, няма как да търсим, да търсим спортисти. Нали? И тук наистина трябва да обърнем сериозно внимание. Имах възможността да пътувам по чужбина, покрай съдийството и покрай училището. Видях наистина хората как обичат, как развиват спорта. Не мисля, че в България това не може да се случи. Аз съм сигурен, че в скоро време нещата ще тръгнат в правилната посока. И истинно се надявам, защото ми дава, виждам, че сега вече всеки почва да отделя внимание и да се занимава със спорт малко повече, отколкото беше във времето след 90-те години. Нали, след 89-та година. Да, след промените. И сега така, това ми дава някаква надежда, че нещата ще се случат. Не закъсняват и успехите в момента и в борбата. Не закъсняват успехите в штангите, виждаме сега. Аз вчера четах и не мога да повярвам, викам, дали би нещо грешка да е станало. Три златни медала. Абсолютно. Пет шапка медала им свалям общо, на чудесна работа. Да, шапка им свалям на треньорите на федерациите за работата, която полагат. Но си мисля, че трябва още малко. Още малко и тук държавата трябва да обърне сериозно внимание. Относно самото финансиране на. И ние сме част от системата на образование, докато всеки едно друго училище. Делегираните бюджети са на база брой ученик. Те са разписани в стандарти, които се отпускат към училищата. Мисля, че те изиграха своята роля. И наистина трябва да се обърне сериозно. Нека да ги има. Това се дава възможност на директор да управлява с едния ресурс, който така да ги влага по целесообразно си и да ги използва. Но нека да има и за постигнати резултати. И всеки едно училище спрямо спецификата да получава допълнително финансиране спрямо резултатите. Нали? Говоря за математическите, спрямо математическите резултати на своите ученици. Хуманитарните. Прева спортните успехи. Абсолютно. Защото, пак казвам, нека да останат делегираните бюджети, но да не са на 100%. Да има някаква гъвкавост. Абсолютно. Защото ние трябва да сме така адекватни на адаптивни към ситуацията. Да, абсолютно. Към това, което се случва, това, което ни заобикаля. По една или друга причина, това не ти дава възможност да разгърнеш потенциал. Така е. Сега една така неприятна тема. Има ли развитие около допинг скандала в плуването, в който бе замесено името и на един национален състезател, който е възпитаник на Санданското спортно училище, визиран Благой Панайотов, който пък бе обявен и за спортист на 2020 година? Да, наистина е неприятен скандал. Благой, следях му кариерата, той е ученик от 10-ти класа в нашето училище. Допреди това беше на приливи и отливи. Момчето подобри значително постиженията си в плуването. И наистина се радвах. Той беше на крачка от заветната олимпийска квота. На крачка и бях сигурен, че ще постигне своята си мечта. Така, разговарял съм много пъти, аз разговарям с всички ученици в нашето училище за техния път, по който поемат. Нали, стремим се да ги предпазваме от тези странични въздействия, които... Залитания в ляво, да, нали, разговаряйки, насочвайки ги правилно. Аз съм минал също като спортист по този път и знам за какво става въпрос. Но неприятна историята не само за него, неприятна историята и за федерацията, за неговите треньори, като цяло и за държавата. Надявам се нещата да се развият благоприятно. Бого е едно интелигентно момче, което мисля, че в личните разговори ми показваше, че неговата цел е да стане добър спортист, след това да придобие квота за олимпиадите и след това да отиде да учи в Щатите, както го направи Янчев. С пълно финансиране в топ 10 най-добрите университети в Щатите, в Флорида, с пълна стипендия и пълна издръжка. Това му беше мечтата. И мисля, че тук наистина дано се развият нещата в правилна посока, за да може той да си преследва своите мечти. Дано се развият. Не искам да взимам отношение кой крив, кой прав. Това са наши деца. Трябва да им подадем. Трябва да им подадем ръка. Всеки може да сгреши. Да не би ние не сме грешали като млади. Така е, разбира се. Но трябва да им подадем ръка. Това е бъдещето.
Добре, един последен въпрос. Нивото на образование, което вашите ученици получават в единственото спортно училище в областта, според директора му позволява ли те да продължат по пътя на живота, преследвайки и друга реализация извън спорта? Ами, тук ще допълня. Ние освен спортно училище, давам и професионална квалификация помощен тренер по вид спорт след 7 клас. Те придобиват до 12 клас професионална квалификация, завършвайки помощник по вид спорт. Ще направя едно уточнение. До сега три випуска, които завършиха, всички ученици предпочитаха, тъй като те са по стари учебен и в момента тези 12-класни са по стари учебен план, имат първи задължителен изпит ЕБЕЛ, след това имат право по избор второ дези и трето по избор. Нашите ученици до сега предпочитат второ дези по професията. И сега тази година заявленията, които са пуснали учениците, са за второ дези по професията, което значи, че ние имаме 100% успеваемост за това, че ги обучаваме по дадения вид спорт и те се явяват за тази професия, за да могат да я практикуват или да я надграждат във висшето учебно заведение, където предпочитат да отидат. 75% от нашите ученици предпочитат да продължат образованието си в следващата степен висшето образование, където да придобият треньорските умения или учител по физическо възпитание. Ние сме единственото училище, т.е. ние всички училища, спортни училища, имаме сключени договори с Национална спортна академия, където нашите ученици, придобивайки професията помощен тренер по вид спорт, трета квалификационна степен, влизат без приемен изпит. Нека всички да го разберат, че нашето училище е професионално училище. И те придобиват професия. Не само нашето, всички спортни училища. По спорта, по специалността, по която се обучават. Имаме ученици като Янчев, който предпочете да отиде в Флорида, в един от престижните университети, където да учи менеджерство. Имаме ученици, които са предпочели езиковите университети, други, които са предпочели икономиката. Но голяма част, 95% от нашите ученици се реализират във висшето учебно заведение. Се реализират висшето, като 75% придобият в НСА или в ЮЗО Благоевград учител или треньор по вид спорт. Което е така добър показател. Добър показател за нивото, в което, нали, нашите ученици излизат от нашите училища. Ами добре, господин Марков, аз се благодаря за отделеното време. Надявам се, сме били така интересни за драгите зрители. Специално моите деца вече са големи, но като човек, който е минал по този път, аз съм се занимавал със спорт, тая тема продължава да е интересна и дано оптимизма, който усетих така във вашите приказки, да се окаже наистина обоснован и в крайна сметка да се върнем или да тръгнем по пътя, който ни гарантираше големите спортни успехи преди 1989 година. Това беше, драги зрители, от Сандански. Още веднъж благодаря на господин Марков. Дискусията на тема ученически спорт остава отворена. В някои от следващите предавания ще посетим и други учебни заведения. Те, разбира се, няма да са строго профилирани към спорта, както това, което днеска гостуваме, но ще надявам се да чуем интересни мнения от тях. С пожелание, това, което се случи вчера на Европейското първенство по вдигане на тежести, да се окаже на едно добро начало за българския спорт като цяло. А на вас, господин Марков, да ви пожелая тези проценти, които обявявате, така да градират още по-нагоре и вашите ученици да си намерят реализацията преди всичко като добри хора, а после каквото решил Господ. И аз благодаря, надявам се да сме живи и здрави и все по-скоро така да се срещаме, да разговаряме, защото наистина спорт има нужда от глътка въздух. От глътка въздух, за да може наистина да покажем, че българската нация е спортуваща нация, българската нация е печелеща нация и да върнем позициите таки, каквито бяха преди. Посетихме и тренировките на Спорт Вилаж. Вижте какво споделиха двамата братя Тушеви по темата за новосъздадения дамски футболен отбор в Сандански и проблемите около тяхната детска школа като цяло. Разговаряме с един от братята Тушеви, Методи.
темата, която избрахме за част от нашето предаване днес, е женския футбол. Господин Тушев, как се стигна до създаването на дамска секция към вашата школа? Първо здравейте от мен. Еми, така с брат ми имахме идея, така даже от една година да направихме женски футболен отбор. Посформирахме девойки от 10 до 15 годишна възраст, посъбрахме и така, нали, по училищата ходихме, така имаше голям интерес и така стана всичко. В смисъл, на първата тренировка дойдеха 18 девойки, започнахме да тренираме и вече от половин година сме на твърда, така че имаме женски футболен отбор в града, футболен клуб Спорт Вилаж, където така ще състезава в първенства до 15 годишна възраст и така всичко върви нормално. Добре, веднага възниква въпроса, по-дисциплинирани ли са, по-отговорни ли са момичетата спрямо момчетата в тази по традиция възприемана като мъжка игра в футбол? Еми да, така искам да кажа, че на първата тренировка ми направи впечатление, нали, като отношение, така, нали, защото им беше така по смисъл, дали я кажа като интересно, нали, самия футбол, дисциплинирани, така идваха на тренировка облечени, екипирани и пак казвам, като група от 24 момичета, значи под 20 девойки на тренировка нямам, идват дори на студа, на дъжда, тренираме, дисциплинирани и така, това е общо взето. Има така желание за футбол и движим. Има ли някаква разлика в методиката, в тренировъчния процес, прямо двата пола, въпреки че те са още деца все пак? Смисъл, методиката като цяло си е една, но самото натоварване при момичета е малко по-малко. Наблягаме повече на техника, нали, дрибъл, така повече така гледаме упражнения с топка да работиме, защото така има така какво смисъл да наваксват момичетата. Нали. Общо взето повече упражнения с топка правиме, направихме 3-4 контролни срещи, се представихме добре, участвахме на силния турнир Пирин Къп зимния в Сандански с отбори като НСА, като Етър Велико Търново. Представихме се много добре да кажа. Нали, загубихме двата матча, един направихме, че беше, нали, едно на едно, но като цяло така добре се получават нещата за сега. Вие за добро или за зло сте единственият отбор дамски на този етап по поречето на Струма от Благоевград надолу. Това, предполагам, носи някакви проблеми по отношение на оформянето на спортния календар. Много трудно може да намерите сапернички. Еми да, по принцип в региона сме за момента ние и Пирин Лейдис до 15 годишна възраст говорим. Не говорим за жените, където са в женското първенство. Нали? По принцип играхме с тех две контролни срещи. Така трудничко е, но така гледаме да им създаваме така, нали, приятелски матчове, така да могат да са в кондиция. Мисля, че другата седмица ще се реализира да отидем до София с футболен клуб Бароко да направим една контролна среща там, да могат да се подготвим за турнира, защото на 25 ни предстои турнир да подчертава в Благоевград от 10 до 15 годишна възраст девойки. Ще участват 6 отбора и се готвим за него, така гледаме да им правим така повече матчове, да може да влизат във форма. Но наистина е малко по-трудно, защото в региона сме за момента ние и Пирин Благоевград, но ще пътуваме и по София, така да могат да играят дечицата. Вашите дългосрочни перспективи на брата Тушеви влиза ли вероятно оформянето на една женска формация, която да си влезе вече по канален ред в женското първенство на България? Еми това ни е идеята с брат ми Йордан, да може така да го реализираме, но на този етап така наблягаме повече на тренировки, в смисъл преди две седмици картотекираме във футболния съюз, те са вече картотекирани. Надявам се, ако има първенство, което е обещано от футболния съюз до 15 годишна възраст, от до година да влеземе, да си участваме до 15 години и да си ходим така по стъпалата нагоре и надявам се така за напред да участваме в първенството всяка година. Откъде са момичетата? Предполагам, има и от региона, не само от Сандански. Еми да, има и от Сандански, има и от общината, смисъл от селата, има от, даже от Петрич, да кажем, идва едно момиче, което не е изпуснал на тренировка, баща и я кара човека три пъти в седмицата от селата, но предимно са си от града и така около 24 девойки имаме. Общо взето това е, да.
Добре, аз ви благодаря и ви желая успех в това интересно поприще. Дано пък някога да видим и шампион от Сандански в дамската секция на българския футбол. Това в далечна перспектива ви го желая, разбира се, да се случи. Еми, да, има, да ви кажа, че има 3-4 момичета, където са много добре на този етап върват. Даже имаше запитване от НСА, от Етър Велико Търново на турнира, така ще ги следят за напред, което е радващо. И, да, смисъл, това може само да не радва, да им даме пътя така да спортуват и вече който се изпъкне да ходи нагоре, да се развива. Това е нашата цел. Желая ви успех. Благодаря много и аз. Следващият ни събеседник е другия брат Тушев Йордан. Господин Тушев, към вас въпросите ще бъдат с акцент по-скоро към мъжката секция на вашата школа. Какво е състоянието, колко възрастови групи поддържате до момента? Както казах, при мъжкия, условно казано мъжкия футбол, разбира се, при момчетата. Здравейте от мен. Значи, по принцип, поддържаме от 2004-2005 младша възраст, които са, до 2016 година, включително. Това са деца родени 2012-2013 година, които се готват по принцип за така тренировъчна дейност за момента. Имахме предложение за един турнир, който поради епидемичната обстановка не може да се осъществи. И така, по принцип има около 180 деца са близо. Нали, може би повече, но от грубо 180 деца. Всеки ден имаме интерес от най-малките, 2015-16, всеки ден идват по едно, по две нови деца, така че това може само да ни радва. Въпреки, че така пандемия е, епидемична обстановка е, но децата искат да се спортуват, което е здраве. Докъде стигнаха нещата с така широко афишираната вероятност вие да станете филиал на Солунския Гранд Паук? В предварителния разговор вие споменахте, че нещата така се движат в темпо, но все пак доколко COVID-пандемията попречи нещата да се случат така, както на вас би ви се искало по-бързо? Еми, ние вече имаме договор с тях, още от мината година, но по принцип в Гърция са доста по-затегнати нещата от тук. Нали? Тази година трябваше да отидат нашата тренировъчна специализация, обаче малко по трудно стават нещата в момента. Дори имаме така доста материали, които трябва да се вземат, нали, помощ от тях, но за момента е доста тежка ситуацията. Даже си говориме с тях, че много трудно и тренират. Постоянно с тестове, постоянно с много ограничени мерки, дори към днешна дата. Плода на една школа по принцип е интереса от, как да кажа, по-силните клубове. Има ли такъв към вашите възпитаници и да споменете така някои имена? Постоянно има запитване към деца. Знаете, както и нашия регион тук, както и Беласица, Вихрен, ние. Така, както се казва, захранваме големите клубове. Въпросът е такъв, че малко е неблагоприятна тази ситуация в българския футбол, защото идват взимат и го, и аз един път вече казах това нещо, без никакво не мога да го спреш, ние не искаме да ги спираме, но пак да не е толкова дори през главата ни. Да дойдат, да се обадят, нали, дори да кажем някои думи, ние няма да ги спираме децата, но идват, говорят с родителите, взимат го и ти се съобщават вече, че е някъде. Постфактум е заминал. Да. Преди, по наше време, бяха едни бележки, които не можеш да мръднеш никъде. Сега тези бележки вече не са Не се практикуват. Свободни са децата да ходят където си искат. Ние може само да им дадем началото, да ги развием до една степен. Ако останат тук и защо не и до крайна степен, въпросът е такъв, че те големите отбори не спят. Къде по турнир, къде на контролна среща. Това се случи с Илян Костов, това се случи с Илян Димитров, случи се с Мартин Николов, Локомотив София, който е. Така че тия неща те идват си като на пазар. Правят си една контролна среща, бележат си децата и след това си ги взимат. Това са нормални неща.
Добре, явно неблагополучията, които коментирахте вие, господин Тушев, те са постоянен спътник на по-малките школи, с това трябва да се примиряваме, но пък вашите ангажименти като треньори, като ръководители, като педагози, би следвало да дадете това, което се изисква от вас, дето се казва първите стъпки, пък оттам нататък вече решение на родителското тяло преди всичко, както казахте. Да. Та аз ви желая успех във вашето начинание, дано пък... спортният път на вашия клуб, на Спорт Вилаж и в двете направления, и при момчетата и при момичетата, продължи по начина, по който вие желаете да се случат нещата с ПАОК и така да вървите напред. Ами те нещата с ПАОК са се случили, въпросът е такъв, ние имаме само един проблем тук в момента в града, база. Да, това е не малък проблем. Не малка, аз мисля, че ще има още по-голям интерес, независимо в какъв спорт. Няма ли база, ние не може да накараме деца да спортуват. Значи, просто немислимо. Но да се надяваме в близко бъдеще и това да се осъществи. Добре, благодаря ви още един път и успех. И ще завършим с съвсем кратка ретроспекция на случилото се в 25-я кръг от първенството на Югозападната трета лига, където се получиха следните резултати. Рилски спортист Самоков, Марек Дупница 0-2. Перун Кресна, Чевдар Етрополе 1-0. Велбашки Остендил Пирин Гоце Делчев 1-0. Надежда Доброславци Банско 1-1. Вихрен Сандански Гранит Владая 6-1. Балкан Ботевград Левски Чепинци 2-0. Сливнишки Герой с Кюстендил 0-4. Пирин 19-41 Разлоко Борище 2-2. И Ботев Ихтиман Беласица 1-1. Преди да завърша, само искам така да акцентирам върху поредното четвърто пролетно равенство на Беласица, което до голяма степен компрометира шансовете на петричани за краен успех по пътя към първото място, което на този етап остава твърде далеч. За разлика от комитите, Марек и Вихрен взеха всичките си точки в мачовете си и двовластието на върха продължава. След няколко грешни стъпки и Кюстендил спечели убедително и се държи плътно в челния квартет. А в дъното става още по-интересно, след като бяхме свидетели на глътка въздух за Перун и малко очаквана грешна стъпка на Банско навън, което показва, че в дъното в битката за оцеляване ще е горещо до края. Наш екип бе на двубоя в Сандански, който за наша радост се оказа и най-резултатният в днешната сряда, където домакините разбиха Гранит с 6-1, както казах, и уверено гледат към крайния успех в кампанията. Ето какво споделиха президентът на детелините Георги Манолев и авторът на първите два гола в мача Димитър Макриев, непосредствено след неговия край. Следващия ни събеседник след тази убедителна победа на Вихрен е президентът на Санданския клуб Георги Манолев. Господин Манолев, като че ли си го изкарахте на отбора на Владая за равенството, което постигнахте през есента днеска, натиснахте педалите и не отпуснахте гъста до последния момент, доволен ли сте? Ами да, благодаря. Няма как да не съм доволен след тази победа, момчетите играха добре. Общо взето почти всеки матч ни е така, ако вкараме в началото бърз гол, след това матча става по-лесен, днеска се случи така. Мисля, че заслужават момчетата похвали за добрата игра. 7 матча, 21 точки максимум до тук. Кога Вихрен ще сбърка в тази кампания през пролетта? Ами, никой не е застрахован от грешки, всеки може да сбърка. Надявам се да сбъркаме. Накрая да сме на първо място. А предвиждате ли евентуално с оглед на стечението в другите матчове битката ви с Марек на стадион Бончук да се окаже така своеобразен финал на цялата кампания? Точно там да се реши кой ще бъде първи в класирането. Ами аз предвиждам, а предполагам и треньора и треньорски екип, предвиждаме за следващия матч какво да се случи. За битката
За последния матч има толкова много матчове, още всичко може да се случи, така че не мислиме за това. Не, имам предвид, че двата отбора вървите рамо до рамо, с по 58 точки сте сега окупирали сте челото. Това имам предвид, като ви питах. Един въпрос, който така мечтая да ви задам от доста време. Как ще коментирате писанията, слуховете по медии, по сайтове, по вестници, че вие стимулирате трети отбори да се хвърлят срещу основните ви опоненти? Ами, ние говорим и коментираме с играта си на терена. Понякога несполучливо, друг път сполучливо. Ако тръгна да се обяснявам за неща, ще влизам в полемика. Няма за какво въобще да коментирам и да се обяснявам. Играеме си, каквото се случи това. Добре, аз ви благодаря и ви желая успех. Благодаря. Разговаряме с един от героите в днешния матч, Димитър Макриев. Господин Макриев, най-после се отпушихте на домашен терен. Добра победа за вас. 6 гола от 7 матча, вече влизате ли в головия си ритъм, от който поддържахте така в хода на близо 20-летната си кариера? Еми, надявам се. Гледаме, че постепенно, лека по лека, всеки матч качваме головете, но най-важното е това в кръга на шегата. Най-важното е, че взехме трите точки. Радвам се, че момчета не подцениха матча, както и тези матчи до момента. И от тук нататък, от другата седмица ни почват вече битките и тогава ще видим кой е. Това щях да кажа, до тук бяха, ако изобщо има лесни матчове, вече срещате опонентите в челото. Ще продължавате ли в тази безгрешна серия 7 матча, 21 точки и да преследвате някаква продължителност от порядъка на максимума, да вземете до края и да си финиширате на първото място? Разбира се, битката с Марек ще бъде жестока до края, ми се струва. Надявам се. Нали, това е целта пред отбора. Когато дойдох, още го заявихме, че трябва да търсим максимален брой победи и точки. Не съм съгласен, че е само Марек. Баласите не са за подценяване, както и Кюстендил. Виждаме, че те отбори, всеки един от тях вкъщи може да спъни един от лидерите. Така че до последно според мен ще е битка и по-добре да влиза. Това беше всичко за днес, драги зрители. Надявам се, че сме предложили интересна дискусия, която съм сигурен, че ще продължи в следващите предавания. Става дума, разбира се, за ученическия спорт. Ще видим гледната точка и по другите училища в региона, специално в Петрич. Разбира се, там няма спортно училище, става дума за общообразователните. Ще продължим да следим и другите актуални спортни истории, които се случват в крайния Югозапад. Още веднъж, това беше всичко от нас. Бъдете здрави и се пазете. Аз и екипът на спортни силуети ви пожелаваме довиждане.